Едно от най-гледаните предавания в ефира приключи, но истината е, че всички продължават да говорят за Ергена и за дамите, които се бориха за да спечелят неговото сърце. Ние днес сме си поканили две от най-запомнящите се участнички, Денис Хайрула и Благовеста Цакова. Здравейте, момичета, и добре дошли. Добре, здравейте. Много сте красиви, много сте бляскави. Благодарим ти. Ма по-хубави сте, между друго, на живо сте по-хубави, отколкото по телевизията и в Адамето. Това е най-големия комплимент в днешно време, между другото. Да. Така е. И често го чувам, аз не знам на теб дали ти го казвам често. Така е, голяма част тук много от момичетата минаха през нашето предаване, ни бяха на гости. И всички така на живо имат едно по-хубаво излъчване, отколкото. Двете. Кажете сега, ако не бяхте само вие двете, ами бяхме поканили и Александра, вие щяхте ли да приемете да участвате в нашето предаване? Аз не съм сигурна. Може пък сигурна. И да предизвикам себе си, ама... Щеше ли да си тръгнеш сега, ако ти бяхме казали, момичета, Александър също ще се присъедини към вас за този разговор? Аз, между другото, си умислех това. Мислиш, че ще ти извъртим някой номер, да, и ще поканим Александър? Мина ми през закъла. Защо? Толкова лоши хора ли изглеждаме? Не знам, аз вече нямам доверие на никой. За мен няма проблем аз. Защо сега се случва? Е минало. Разбира се, това е тема, която вече много дълго време се дъвче, но хората продължават да коментират. Според вас, Александра ли е големият победител от това предаване? Защото според голяма част от зрителите, тя е големият победител. Така ли е? Така излиза. Така е, да. Определено. Тя е най-добре. Няма две мнения по въпроса. Ти беше ли изненадана на финала? Ти стигна до самия финал. Беше ли изненадана, когато Алекс се обърна и си тръгна? По принцип бях доста изненадана. Ние даже с Виктория не разбрахме точно какво се случва. Аз чаках просто, нали, да дойде реда на следващото момиче, но тя се бавеше, ние така се споглеждахме и тя, Виктория, ми казва, ми то нещо се случва, те нещо си говорят. И тогава, в последствие, нали, разбрахме всъщност какво се случва и бях много изненадана. Изобщо не си очаквала, че тя ще се откаже. Не, изобщо не съм очаквала. Благовеста, ти как реагира, когато видя тази сцена? Ами аз всъщност го очаквах, защото тя, доколкото я познавам, си има такова голямо самочувствие, его. И това, което видях с заливането с водата, очаквах нещо такова да се случи. Пък и ние преди това сме коментирали някакви такива неща, някой от нас да върне роза, нещо от сорта. Yeah. Така че не беше съвсем неочакван момент. Много от зрителите казват, че може би в някои моменти сте попрекалили в нападките спрямо нея. Смятате ли, че е така? Съжалявате ли за нещо? Ако имахте възможност сега да върнете времето назад, щяхте ли да промените нещо? В държанието си, в поведението си? Аз не смятам, аз лично, че съм прекалила. Имала съм по-стар език, нали, към нея. Това всъщност е прекаленото, но не означава, че тя не си го е заслужила. Нали? Но смятам, че тя много повече е прекалявала от нас. Просто това не се е видяло. Пропуснали са го така. Да. Тоест има неща, които остават скрити за нас, за зрителите, така ли? Да. Доста голяма част от нещата. Да. Свързани с нея конкретно. Добре, може ли да кажем все пак някаква ситуация, която е, да кажем, така важна, а ние сме я пропуснали и не сме я видяли? Ами истериите, мисля, че не сте ги виждали, освен когато защитаваше Блага заради белото. Но това беше една много малка част. В смисъл, при нея беше всеки път. Буквално изпадаше в истерия, в нервна криза. Това не беше ли вследствие на вашето отношение? Не, нашето отношение беше вследствие на това. Да, ясно. Но никой не разбра. Си има нейната гледна точка. Да, просто извинявам се, но смятам, че 21 или 20, да речем, са повече от една и всички като твърдят едно нещо, пък друга твърди друго. Аз смятам, че това говори достатъчно. Нали, не смятам, че 20 човека биха имали проблем, пък един не. И то от завист. То така излиза, че все едно само на нея сме завиждали, а то реално... Не знам на какво точно. Не, вероятно има на какво, ама нямаше да е завист само към нея.
трябваше да има и към Марта, примерно. Виктор също имаше много силни симпатии. И към Виктория също. Към Виктория също, да. Да. Ти беше доста близка благодаря с Александра в началото. А след това обаче направи така един завой в отношението си към нея. Защо се случи така? Ами защото тя ми каза, че аз нямам качествата да бъда неин приятел и при тези думи аз няма да се натискам да бъда приятел на сила на някой. Плюс това, доста моменти виждах, че тя не е права и въпреки това я защитавах. И в един момент осъзнах, че моето спокойствие е много по-важно, отколкото да бъда приятел на някой. Ти успя да се влюбиш във Виктор, нали? Беше истински влюбена в този мъж. Бях си загубила ума по него. Буквално. Ти си, може би, и най-емоционалната участничка. Много често те виждахме да плачеш. Да. Особено пък вече, когато си тръгваше тогава така съвсем... Ох, аз уж като си тръгвах така на самата церемония, си запазих самообладание, обаче после не знам какво се случи с мен. Направо се сринах тотално. Аз въобще не очаквах да си тръгна. И може би защото не очаквах и така... Го приех добре, обаче в момента, в който осъзнах, че всъщност всичко приключва и не можаха да ме вдигнат от стола. Какво видя в Виктор, което те накара да се влюбиш в него? Кое е различното при него, което не си срещала в останалите мъже, с които си излизавал преди това? Ами той не е много по-различен от останалите мъже, просто самата ситуация, може би там беше такава изолацията, моментите на романтика... Някакви такива малки неща и аз като удавник за сламка, защото ми липсваха. И буквално се хванах за минимални неща. Денис, ти успя ли да се влюбиш? Аз накрая, така може да се каже, че хлътнах, но смятам, че влюбване е доста силно казано. Просто доста време вече бяхме там, прекарвахме заедно, накрая така се позближихме, но бързо ми мина и затова смятам, че не е било точно влюбване. Не е бил твой човек. Да, и точно влюбване не е било. По-скоро аз съм се влюбила или каквото е там в представата за него, а не... в това, което е той всъщност, защото след време... А каква беше представата ти за него и какъв се оказа той всъщност? Ами това, че е голям джентълмен, романтик... Това представата или реалността е? Може да се каже, че е джентълмен в крайна сметка, но до някаква степен. Смисъл, говорим за жестове, за начин на говорене, маниери и така нататък, до там. Но има някои други неща, които така доста ме разочароваха. След това няма да ги споделям. Какви са те? Той си знае, аз съм му казвала. На него си ги му ги споделила, лични така ли? Са, да. Няколко случки има, които не са ми направили добро впечатление и затова аз съм на мнение, че каквото е трябва да се случи, се е случило за мое добро. А кои са нещата, които по принцип те дразни? Не говоря сега за Виктор, а по принцип в мъжете като цяло. Кои са качествата, които, да кажем, задължително трябва да притежава един мъж и задължително търсиш в един мъж и тези, които пък не приемаш? Да. Ами на първо място да е добър човек, това със сигурност, да е забавен, на мен ми е много важно. Общо взето, нали, това говорим като вътрешни така черти, иначе много ми харесва да е висок. Ти си висока жена, трябва ти висок мъж. А пък иначе неща, които ме отблъскват тотално, са... Точно обратното, всъщност, на тези неща, които казах. Нали, да е лош, зъл, да няма чувство за хумор, нали, да е сухар, с който да трябва да му обяснявам шегите си. Също много ме дразни да е стиснат и то не само мъжете, по принцип всички. Това много ме дразни и нали, аз знам сега всички какво ще си кажат. Ето, тя е меркантилна, така и така. Но да, общо взето, горе-долу за тези неща се сещам. До вас сега има ли мъж? Намерихте ли любовта? До мен не. И до мен няма. Макар, че трябва да ти кажа, че четох няколко статии за теб, че ти вече си бременна. Четвъртия месец. Какво ли още не знам? Не е бременна или поне не изглежда бременна, драги зрители, да ви кажа в топ форма си е.
Или поне и ти не знаеш да си бе. Да. Тези неудобни столчета, да, малко са. Аз ви предупредих, че са въртящи, но пък мъжката част от зрителската аудитория, според мен няма нищо против, че сте на тези въртящи столчета в момента. Добре, няма гаджета в момента, така ли? Не, разбираме. Но пък вероятно, със сигурност интереса сега е много по-голям след участието ви в Аргенът. При мен не. И при мен е същото, като преди. Същото. Да, виждам някакъв наплив. Даже по-скоро обратно, май те се притесняват. Точно след, това щях да ви питам сега, дали го има момента пък някаква част от мъжете да се притесняват, да ви кажат здравей, да ви поканят на среща, защото има мъже, които се притесняват от красиви, а пък особено вече като станат и известни жени, тогава става много по-трудно как да събере мъжа смелост да покани тази жена на среща. Да. При мен го има този момент, със сигурност. Да, и при мен също. Добре. Пожелавам ви все пак да намерите достатъчно смели мъже, които да не се притесняват да ви поканят на среща, да си живеете една хубава любов и така да ви е хубаво. Промени ли сте много живота ви след това предаване? Моят за сега не много. Освен, че ме спират в улиците постоянно да се снимат. С мен нищо не е по-различно. Ама това са хубави неща, нали? Не мисля, че трябва. Хубави неща са това. Добре, момичета, благодаря ви. Да, пожелавам ви успех в любовта, да ви е хубаво да срещнете готини мъже. Благодарим. Благодарим, че бяхте гости в Култ.